Не пропускайте предаването Празнична на здравица всеки петък и събота от 20 часа и поздравете вашите близки приятели и роднини с SMS на номер 191954. Музиката е от нас, а поздравите са от вас. Всеки петък и събота от 20 часа на номер 191954 очакваме вашите SMS поздрави. Нека да е празник!